Здравейте, майнкрафтъри! Аз съм Стив. Сега ще ви покажа в Майнкрафт едно супер готино влакче, без да използвам редстоун, без никакви глупости, такива подобни неща. Виждате ли тези двете колички тук, как се въртат? И сега пускаме една количка. Ой, карамба! Това ми трябваше да става. Седнеш. Ай! Те си изчезнах. Все пак трябва да направя. Fuck up. Oh, fuck. Трябва да се получи. Чай се. Видях си грешката. Ето. Вижте сега. Остана една колечка и сега на нея. Гледайте. Това е без редстоун, обаче сега се намали. И това ще продължава така бавно. След малко даже ще стане по-бавно. Но вижте, може да става все по-бавно, но няма да се спре. Това е готино. И така се продължава разходката. Тя ще е много дълго. Така и това просто за да се направи това е бебешко. Без да не знам дали има някакво въздействие, обаче аз като го правя има. Ето както карате количките, натискайте през 10 секунди, не 5 секунди W. Опа. И е така някакси на малко повече не се засилва. Окей. И е така през цялото време. Опа, пише в скайпа, обсъдно. И е така тук се обикаля това цялото, аз съм го правил веднъж. Ще ми не прилича на глава. Как се направи си? Тук се влиза. Все едно. Ето, значи, за целта да си го направи това влакче, е така правите. Е такова кръгче ви трябва. И правите е така. Две колечки. И е така ги обикаляте. И вижте какво става. Трябва е така продължително малко. Тук се получи, но ми разбрахте, ме така се въртите и... Ето го. Това беше всичко от мен, аз съм Стив, ще качвам още клипове и то по-готино от това менте. Другия път не знам да ще ви покажа какво вие си изберете, напишете отдолу като коментар от тези всички неща или нещо, което вие искате, аз ще опитам да го направя. Каквото вие искате, аз ще се опитам да го направя. Да видим, това беше всичко от мен, Стив.